Здравейте, приятели! Днес искам да ви представя един доста интересен лаптоп, или по-точно казано Ultrabook. Това е Lenovo Yoga Pro 7i, който има 14,5 инчов дисплей, който освен всичко друго е и 3K и тъчскрин, така че можете спокойно да използвате като пълноразмерен монитор, но с тачскрин, а картината е страхотна с тази резолюция 3K. Друго хубаво нещо в този лаптоп е клавиатурата, която, както упоменато тук на стикера, има 1.5 мм Travel Dish Keyboard, което значи, че има доста добър и продължителен ход на самата клавиатура, което я прави, разбира се, сравнително удобна и звука е приятен. Също така имате голям тъчпад, доста удобен. За съжаление, той не е от така наречените хаптик нови тъчпади, които не са с технология на пружина, както някои се шегуват, но въпреки всичко е добър тачпад. Лаптопа е с предпоследно поколение Intel Core Ultra 7 155H, както и 8-ядрения Intel Arc графичен iGPU процесор, който е доста добър. Вече съм го тествал с Premiere Pro, Photoshop и трябва да ви кажа, че този вграден графичен процесор се справя повече от добре за тези нужди. И така Lenovo Yoga Pro 7 също е маркетиран към контент креаторите. Той се предлага, да разбира се, и с отделна видеокарта, която е много по-мощна, но за такава компактна машина, тежаща 1.5 кг, мисля, че и това вградено видео и много мощен процесор, както и 32 GB RAM и 1 GB NVMe SSD. Мисля, че нещата са доста добри, ако сте решили да обработвате видео и снимки. Ако искате да видите цялото ревю на този компютър, моля натиснете камбанката и бутона Subscribe и вижте моя канал, където съм представил Lenovo Yoga Pro 7, който смятам, че е един от най-добрите лаптопи на пазара в България в момента и може да бъде намерен за около 2200 лева, но ако търсите намаления, съм сигурен, че може да хванете и по-добра цена.